Момчета, преди да бързате да смените и това реле на мигачите, първо изгледайте това видео. Ще ви покажа какво се оказва вътре. Имаше една спукана спойка. Супер елементарно, обаче мога да ви побърка. Ту работи, ту не работи. Познати симптоми при нашите аудита, как изчезват мигачите. Презапояваме, сглобяваме обратно и всичко е точно. Преди това подменях копчето, не стана и отидох на реленцето. Никак не е ефтино, така че по-добре си оправим оригиналното. Развиваме двата болта отдолу, издърпваме този нож наляво. Отдолу на самото табло има 4 болтчета, развиваме и тях. Изваждаме го внимателно с една кърпа да не отраскаме пластмасата. Това е релето, което се намира зад волана. Това е моето реле, то беше обвито с звукоизолация. Разкапсуловаме го внимателно. На тази платка имаше спукана спойка. Ето е и нея. Презапояваме си обратно, както му е реда. И имаме мигачи. Честито!